Хаджи Димитър решава да напусне семейството и става полски пазач в село Мечкарево. Като полски пазач той се учи да стреля и става един много добър стрелец. По това време в Сливенския Балкан бродят малки дружинки. Една от тях е ръководена от Георги Трънкин и в нея е и Панайот Хитов. Хаджи Димитър много е чувал за Панайот Хитов и много знае за тази смела дружинка. И неговото желание е изцяло той да се слее с тях, да се присъедини към тях, да покаже какво може и да тръгне с тях в борбата за освобождение на България от турско робство. Правя всичко възможно и се среща с дружината на Панайот Хитов. И когато той иска да покаже какво може, как разсъждава, неговото мислене, неговото желание за борба за освобождение, той прави силно впечатление и на Георги Трънкин, и на Панайот Хитов. Естествено, това за тях е света лъч, този младеж, защото те с такова желание са го приели в дружината си, че дори му дават второ място в йерархията, а именно знаменосец. По това време Георги Сава Раковски, бащата на българската легия, изпраща писма до всички дружини с следния текст, че България няма нужда от много малки дружини да бродят в Балкана. Има нужда от силна армия, от голяма чета, от хора подготвени за бой, ръкопашен, огнестрелен бой, хора, които са обучени да бъдат войници. И така, с това писмо достига и до Панайот Хитов. И Панайот Хитов на тази среща в Румъния с Георги Сава Раковски изпраща именно Хаджи Димитър. Още при първата се среща с Георги Сава Раковски, те и двамата са много силно впечатлени един от друг. Общата кауза, която ги обединява, им дава възможност да потънат в идеите си. В Румъния той се среща, запознава се с най-големия си приятел, съратник, съмишленик в живота до смъртта им, Стефан Караджа. Още в самото начало, при запознанството им, Хаджи Димитър и Стефан Караджа започват да се обменят информация, кой кога е роден, кой откъде е. И представете си, един е роден на 10 май 1840 година, другия е роден на 11 май 1840 година. Един е от град Сливен, един е от град Ямбол. Близки градове и така те стават още по-близки, още дружбата им се задълбочава. Четата е сформирана с двамата войводи, Хаджи Димитър и Стефан Караджа, 128 души са общо, всички преминават през Дунава, влизат в България и започва бойния път. Бойният път на четата е преминал през 4 битки. На третата битка пада Караджата. Оттам Хаджи Димитър се отправя към връх Бузлуджа с 36 души. Срещу тези 36 останали четници са изпратени около 840 души редовна турска армия и башибозук. Тази битка е продължила близо 4 часа. Там, на връх Бузлуджа, на 28 години намира смъртта си сливенския войвода Хаджи Димитър.